Шапка на глава, свирка си с уста и замесва хляба с мелодия такава. Ръцете му са брашно, главата му е тесто, сърцето му е бяло, толкова ароматно. Кой прави хляба, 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 ба-ба-ба-ба, ля-ба-ба-ба-ба, ля-ба-ба-ба-ба. После в 7 сутринта на опашка се редя ранобудните деца, чакат своята дажба, а след тях и възрастните почесват се зад ушите и подръпват си парите. Така минават дните. А кой прави хляба, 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 кой прави, как да заглишвам трипа, кой прави хляба, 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 кой прави хляба. Вижте обаче, тук сме много хора и нека да звучим като пълна къща с хора. Готови ли сте? 3 и кой прави хляба, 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 ба-ба-ба-ба, ля-ба-ба-ба, хайде може, ля-ба-ба-ба-ба. После късно вечерта се прибира у дома, полага своята глава на хлебната възглавница и сънува как в една светла малка стая Елена пее на децата песента за хлебаря. Кой прави хляба, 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 ба-ба. А кой дава хляба, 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 ба-ба-ба, ля-ба-ба-ба-ба, ля-ба-ба-ба-ба. Тази песен ние изпяхме, за да кандидатства Ясна с нея в различни европейски държави.